Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моя канал. Днес ще ви покажа една PR пратка, която получих от издателство Softpress. Ще отворим заедно книжната кутия, поредната на Чарли Уайлд, и ще ви разкажа за един подарък за една малка принцеса, който поръчах от Озон. Надявам се, че нещата ще са ви интересни и полезни. Не забравяйте преди това да се абонирате за канала, да харесате и коментирате видеото, съответно в последствие, ако ви допадне. Нека да започваме. Книгата, която получих от издателство Softpress, се казва "Първа помощ при бърнаут" и е от Емили Балестерос. Какво е бърнаут? Това е много сериозен проблем, известен още и като професионално прегряване. Това всъщност е едно състояние на крайно физическо, емоционално и психическо изтощение, което е породено обичайно от един продължителен и наслагващ се стрес, като най-често това е свързано с работната среда. И именно тук се появява тази книга, която ще ни помогне да се справим именно с това състояние. Както и сами може да видите на вашите екрани, прочитайки книгата, основната цел е да върнем баланса в живота си, да разграничим професионалната среда от личната такава. Смятам, че ще е много полезна и интересна и за мен самата, защото и аз понякога усещам, че прегрявам от прекалено огромната натовареност и желанието ми да свърша още и още, и понякога просто буквално давам на късо. И тук се намесват и тези странични дейности, които правя, включително книжния ми профил, тези занимания с YouTube. Те ме разсейват и ми помагат да погледна на живота и по друг ъгъл, ако мога така да се изразя. И както виждате, тук са маркирани с отделни точки нещата, които се предполага, че след като прочетем книгата, биха могли да получим като информация и да подредим по някакъв начин ежедневните си задачки, а именно ще можем да сложим край на навиците, които водят до хронично претоварване. Ще можем да изградим устойчив баланс между работа и личен живот, да постигнем повече за по-кратко време, да откриете и да заявите личните и професионалните си граници без чувство на вина, да овладеете стреса и да се откъснете от неговите източници и да си върнете контрола върху ежедневието. Наистина не съм чела все още книгата, но ако успея и наполовина, да ни помогне да си организираме хаоса и да намерим тази наистина граница и баланс между лично, професионално, и да успеем да се организираме малко по-добре във времето и да структурираме задачките през деня. Мисля, че определено ще е топ четиво и една от най-полезните книги за годината, но разбира се, това ще си го говорим след като и прочета съдържанието. Като идея много ми допада книгата, извинявам се за шума, е общо 236 страници, като мисля, че накрая са включени някои обяснения и разяснения. Има илюстрации и обяснения доста вътре. Със сигурност ще я започна още идната седмица. Бихте ли я прочели? Проявявате ли интерес към подобен тип четива? И ако да, ще се радвам да... Или всъщност, какъвто и да е отговор, ще се радвам да го напишете и да споделите мнението си в коментар под това видео. И понеже започнах, че това е PR пратка, какво всъщност означава това за тези, които не знаят? Това е подарък, който ми е направен от издателството на мен и на други книжни човечета и хора с профили в социалните мрежи, като идеята е да прочетем книгата и да споделим искреното си мнение, дали ни харесва или не, за да може да достигне до повече хора по този начин. Книгата ми е подарък именно с тази цел да я прочета и да споделя след това мнението си за нея. Продължаваме с втората част на днешното видео, която е да отворим книжната кутия, или иначе казано романтичната кутия на Чарли Уайлд, защото това е книгата за месец февруари, който, знаете, си е любовния месец, месеца на любовта. Така че нека да видим какво се крие вътре. Малко ми е сложно с една ръка. Винаги по традиция имаме една картичка, която е с обичайно цитат от книгата, която се съдържа в кутията. А искаш ли да ми кажеш не?
Не, там е проблемът. Това е цитатът в този месец. Ще ги вадя един по един продуктите и ще ви ги показвам тук, за да може да е по-естетически красиво и издържано. Продължаваме с една много красива чашка с цитат. И гледката пред мен е възможна. Животът не е нищо сложно. Иван Ланджев. Много ги харесвам тези чашки и това всъщност е втората такава, която имам от Чарли Уайлд. Сега след малко ще ви покажа и другата. Ето и предходната такава. За него живота направил бих всичко. Това е цитат от Вапцаров, като отново е, както виждате, идентичен модел, но с различен цвят. И много ми харесват. Стоят ми на библиотеката. Съответно и тази вече ще стои на библиотеката. И да, прекрасни са. Следващото нещо, това е комплект Направи си сам за бродиране. Доста често вече виждаме в кутиите такива неща тип Направи си сам, което позволява да така малко да и по темата на книгата дори да се откъснем от обичайното и малко да се фокусираме върху нещо друго, да ни разсее и да ни отвори нови възможности пред нас. Аз всъщност много обичам подобен тип неща. Мога и да шия и обичам да шия гоблени, така че смятам, че ще ми е интересно и нямам търпение да си направя, да си избродирам този модел. Продължаваме с едно традиционно стикерче, което е за книжните ни паспорти. Да си залепим там поредната книга от палитрата, която получаваме всеки месец. В кутията откривам и едно малко сърчице, което подозирам, че е малък книгоразделител, който да се сложи на страничката в горните части и да маркираме докъде сме стигнали. Поне аз така го разгадавам. Ако е нещо друго, не виждам нещо друго да е останало, което би могло да е свързано с това. Така че в моята глава това е някакъв книгоразделител, с моето име, разбира се. Та, ако съм права, кажете, ако не съм, дайте насоки за какво трябва да е това. Знаете вече доста добре, че няма книжна кутия без лакомство и този път е това, бих казала, бутиково лакомство, като някакви кристали са оформени тези бомбони и нямам търпение да ги опитам. Аз много обичам подобни неща, желирани бомбонки и всякакви такива неща. И да, любим елемент са на всеки книжен човек тези лакомства, които откриваме в кутиите. И идва ред на най-важната част от книжната кутия. Това е съответно и самата книга. Този месец заглавието е подписано с обич, омраза, като обич е задраскано. Автор е Дона Маркети. Много красива корица, типична, както казахме, за месеца. Цялата е в сърца, а доколкото разбирам от анотацията отзад, Наоми и Лука са главните герои, които още от малки си разменят писма, които са по-скоро не толкова приятелски настроени, но разбира се, в последствие двамата се сприятеляват и започват да споделят всичките си копнежи, желания и мечти, докато в един момент писмата не секват и връзката между тях се губи. Доколкото разбирам, животът им започва да тече вече като големи и един ден Наоми получава писмо от Лука и решава, че трябва да го открие и съответно да видим какво ще се случи между тях. Ще успеят ли да се намерят и дали пък може би това приятелство ще прерасне в любов. Кой знае. Така, книгата е общо, само секунда, че малко ми пречи телефона, 430 страници, като е с цветни порезки, както виждате в тематиката на книгата. Сърца, писма, черепи, явно символизиращи омразата в началото и пощенска кутия. Много красиво, много свежо и доста подходящо за месеца четиво. Издателството е Сиела. Бихте ли прочели тази книга? Какво мислите за съдържанието? Дали ви грабна този стил и това описание на сюжета?
Това беше книжната кутия за месец февруари от Чарли Уайлд. На мен лично много ми хареса, много съм доволна и всеки един от продуктите е повече от чудесен. Преминаваме към следващата част на видеото. Преди това обаче ще ви подаря няколко кукиченца от моята градина. Вижте ги колко са прекрасни и нежнички. И ето, че вече сме на финалния етап от нашето видео, а сега ще ви покажа именно поръчката ми от Озон, която беше подарък за една малка, прекрасна принцеса. Много важно, преди да започна да ви показвам нещата, всъщност е съвет: попитайте майката от какво се нуждаят, преди да започнете да избирате подаръци. Защото трябва да изберете не нещо, което на вас ще ви хареса, нещо, което на тях и най-вече на малката принцеса ще е полезно и интересно. И както вече добре видяхте, основният подарък е книжката Лежникотрошачката, една вълшебна приказка, разказана от оркестър и балет. Издателството е Фют. Книгата е много красива, с твърди корици и с прекрасни цветни елементи, които допълват за настроението. Книгата в допълнение на всичко останало е и музикална, като на всяка страничка ще откриете ето този символ, натисни тук, при което ще се започне да звучи някои от прекрасните мелодии на Чайковски. Книжката е с възможност за смяна на батериите. Тук виждате, че има предпазител, което означава, че ще може да се ползва доста дълго време, а тук отзад са показани и други книги от тази музикална прекрасна поредица. Горещо ви препоръчвам да си изберете някоя подобна книжка и да зарадвате някой маник, защото обогатяват както тяхната, така и нашата култура музикална, защото със сигурност някои от произведенията сме ги забравили във времето и ето начин да си ги припомним. А сега нека да преминем към следващия продукт, в който всъщност аз самата се влюбих. Това е една прекрасна плюшена играчка Дуду, кукла балерина, казва се Лили, като изключително красива. Виждате в каква елегантна и стилна кутия е, с наличие на такива малки кристалчета по кутията, което създава допълнително още по-такъв луксозен вид на подаръка. И ето я тази разкошна, прекрасна кукла вътре, която наистина ви казвам, че и аз самата исках да имам. Тя е мека плюшена кукла, като е облечена в розова рокличка, както виждате, с тюл и един прекрасен чорапогажник на точки и, разбира се, балетни пантовки. Истинско съкровище! От фирмата предлагат и още най-разнообразни кукли, подобни, не само балерини, разбира се, като хубавото е, че са такива мекички, нямат елементи, които да падат и да са опасни и са подходящи дори за най-мъничките. Много ми хареса. Вече с оглед на времето, след като е минало време, откакто съм подарила играчката, мога да потвърдя, че малката също много я хареса и я разнася навсякъде със себе си, което пък ме прави още по-щастлива, че съм нацелила подаръка. Ще се радвам да споделите мнение дали тази кукла ви е харесала и дали вие бихте подарили някаква подобна по повод или без повод на някое детенце. Приключихме с подаръците за другите, сега идва ред да ви покажа подаръците, които са за мен самата от мен. Тази чашка вече съм ви я показала в друго видео. Те са ръчна изработка. Ето го момичето, което ги прави. Много са красиви, много оригинални. Нещо различно, определено. И това е последната, която си взех от нея. Много ми хареса. Така че сметнах, че ще е интересно да ви я покажа и нея. Харесват ли ви подобни неща? На екраните ще ви оставя линк към нейния профил в Instagram, да я последвате, за да можете и вие да си намерите някакво съкровище, защото моделите, които тя предлага, са много и разнообразни. И това ще бъде краят на днешното видео, което беше комбинация от поръчки от няколко дни. Доста време го събирах този материал и най-накрая му дойде времето. Благодаря ви за гледането. Надявам се, че ви е било интересно и полезно. Целувам ви и до скоро!